Здравейте, приятели! Днес ще ви отведа на едно наистина специално място – язовир 40 извора. Място, където водата е огледално на небето, а тишината се преплита с песента на птиците и шума на гората. Тук, сред зелените склонове на средните Родопи, човек може да усети истинска свобода, особено ако се качи на падълборд. Нежното плъзгане по повърхността на водата те кара да забравиш за всичко друго. Няма вълни, няма шум, само хармония и усещането, че природата те прегръща. Язовирът е създаден през 1964 г. и носи името си от много чистите родопски потоци, които се вливат в него. Това са 40 извора, символ на изобилие и свежест. Водата му е кристална и спокойна, а самият язовир е изграден не само за напояване, но се е превърнал в притегателно място за спорт, риболов и отдих. Ако се заслушате, ще чуете как вятъра играе с клоните, а в далечината може да видите рибари, които чакат търпеливо своя улов. Тук има изобилие от риба и място истински рай за тях. Но за мен най-вълнуващо преживяване е именно карането на съп. Представете си, изправени върху дъската. Слънцето топли раменете ви, а всеки загреб ви отвежда все по-навътре към сърцето на язовира. Там, където усещате, че времето сякаш спира, а мислите се успокояват и изчистват. Околностите също са много впечатляващи. Гори, поляни и онези характерни родопски пейзажи, за които всички ние умираме. Те са едновременно сила и спокойствие. Това е място, където можеш да презаредиш душата си, да останеш насаме със себе си или да споделиш едно приключение с приятели. Ако търсите място, което съчетава спорт, природа, магия, 40 извора е перфектният избор. Място, което може да бъде перфектно за вашата страхотна събота и неделя с семейство и приятели. Останете с мен до края на видеото, за да се потопите в красотата и да почувствате сами какво е да караш съп сред вълшебния. Аз ще разкажа малко повече за почитателите на падълборд, откъде да минат, къде да спрат и как да стигнат до водата. Аз лично тръгнах от Асеновград за Араповския манастир. Малко преди него има отбивка 40 извора. Кара се по асфалтиран, тесен път и се стига до стената. Ако минете през стената, ще стигнете ето до този участък, който като цяло е забранен, затворен с огради, и тук това са частни имоти, през които не може да минете. Тук място намират и спортистите от спортното училище в Асеновград и тази изградена рампа е за тях и не може да се ползва. Затова аз спрях още преди стената. Вдясно има страхотни сянки, перфектно място за пикник. Разпънах си масички, столове, надух си падълборчето и започнахме да караме в тази прекрасна вода и обстановка. Наистина препоръчвам на всеки това изживяване. 40 извора е перфектно място за отдих и спорт. Заповядайте и не забравяйте да се абонирате за канала ми.